Здравейте, аз съм Тодор и днес ще правим survival. Първия свят днес се прецака, не можах да чупя нищо и затова реших нов. Ще съберем дърва сега. Много се оправи лага. Защото някои хора казаха как се го правя. Ще направя крафтинг тейбъл. Камък. Няма да говоря много. И така. Да посъберя малко. И не знам да кажа. Започнахме вече на FIFA. Сещам, че се развие малко този канал. Така събрах малко. Тачка да метна. Саплингите ще се пазят. Така. Направим една тука. Един меч. И една печка. Крафтинга го взема с мене. Тази сумка. И тук бях ви дал един заек. Някой тук беше. И така. Започваме. Пак лош байон. Парсе. Пак леко лагва. Не знам. Така. Тук някакъв друг байон има. Така. На такъв случай. Тук е хубаво по принцип за хом. Няма тук нито нищо. Няма да ходим бързо, защото букчетата падат. Така, там има пластика. Не говоря много силно. Това извинете. Колко някъде... Много малко пържоли. Как има заек. Лагна. Не. Казахме малко храна. И овце има. Най-добре. И прасета, тук ми се да ме хълма. Това взема са. Малко прасета. Тук ще ми е хълма. Събрахме вече точно неща.
убия последния остана. Да направя така. Да отидем и тук. Доста сме огладняли, не можем да тичаме. Така, да вземем малко дърво. Първо крафтим го. И така готово. Печетка така. Така. Да опитам сега всичкото. Опа, извинете, нещо излеза. Какво? Така. Имаме всичко. Всички зели. Сложа тук да се изключи това. И да съберем малко дърво. Така. За къща по-бързо ще стане. И така. Дали може да не е толкова от къща. Тази малко да се нади. И да се изпече това и свърша на клипа. Може да направим едно лесно. Така. И това ще бъде. Мисля това да бъде закупно. И да сложа тук така. Да, това ще бъде за този клип. И чао до другия път.